Здравейте, приятели на ангелите! Нека да видим какво иска да ни кажат нашите небесни помощници за седмицата 26 октомври, 1 ноември включително. За днес искам да използвам картите на Дорин Върчу с русалките, или това са тези магически вълшебни същества, които както феичките ни носят много положителни и вълшебни изживявания. И понеже ме насочиха към океан, към вода, море, а водата символизира също и вашите взаимоотношения с баща ви. Така че може тази седмица да работите на подобряване на вашите взаимоотношения с близките хора. Също така водата символизира емоции и се надявам, че тази седмица има за нас много положителни емоции. Емоции, които са свързани с сърцето, които ще направят живота ни по-добър. Нека да видим какво иска да ни кажат русалките днес. Това е един от моите любими декове, тъй като има такава много приятна, слънчева, вълшебна енергия. И честно да ви кажа, когато ми липсва Хавай, аз също използвам този дек, като правя гледания. За началото на седмицата ми показват една много интересна карта. Човек, който ще ви помогне. Това е картата, която ми показват за началото на седмицата. Човек, който ще ви помогне, за да си разперете крилцата и за да ви даде идеи по какъв начин можете да подобрите живота си. Също така ми казват да си помислите кой от вашите приятели може да даде отговор на въпросите, които ви вълнуват. Тъй като ми показват и така три, три също означава трима души са тук, три русалки са на картинката. Три също означава творчество. Това е творческото начало в всеки един от нас. Така че тази помощ в началото на седмицата може да бъде свързана с един творчески проект, който така доста сте замисляли или вече му е дошло времето да се осъществи. В средата на седмицата ми казват да останете оптимистични, да очаквате най-доброто, оставете песимизма, оставете критичното, негативното и вярвайте в мечтите си, вярвайте в това, което искате да имате. И понеже споменах мечти, сега даже прочетах какво пише отдолу под карта, казват ми, вашите мечти ще станат реалност. Така че в средата на седмицата е наситена с много вълшебства от русалките, от феичките, от ангелите на природа. Показват ми, че много от вас ще прекарат време така сред природата, можете да отидете на разходка, можете да отидете дори да поплувате, ако времето ви позволява. И също така ми казват да не се предавате преди чудото да се случи. Това е една от моите любими така поговорки, която често си я повтарям и я казвам и на други хора. Никога не се предавай преди последния звънец да е ударил, тъй като чудесата може да се случат в последния момент, когато най-не си ги очаквал. И причината за това е, че когато буквално е така се предадеш и казваш, окей, Господи, ангели, тук съм, помогнете ми и вие, тогава ти всъщност си много повече отворен да чуеш съобщенията, които ти дават и също така да приемеш и енергията, чудото, за което се молиш. И нека да погледнем и какво иска да ни кажат за края на седмицата. За края на седмицата ми показва, че трябва да си сложите стандартите така на по-високо ниво. Един вид, тези намерения, които имате, просто завишете ги малко повече, поискайте повече. Във Вселената има предостатъчно за всеки един от нас, така че ако вие получите, то ще е защото много сте се трудили за това и защото много сте помагали и на други хора и това е хубава карма, която идва при вас. Така че, милички, няма да вземете от някой, който заслужава повече. Ние всички заслужаваме да получим повече и тази карта не случайно ви показва и погледнете какво представлява картата. Значи това русалката символизира вас. На къде сте тръгнали? Тръгнали сте напреде към звездите, нагоре към звездите. Стремите се към най-доброто. Винаги искате най-доброто, най-голямото, най-хубавото, което за вас в този момент така има същата вашата вибрация в този момент. Също така ми показва да очаквате повече за себе си. Един вид, не се примирявайте с по-малко.
Ако искате да се да привлечете към вас този човек, който толкова сте мечтали за него, ами направете в съзнанието си, в цялото си същество едно такова усещане за този човек. Как той изглежда или тя изглежда. Ако искате да привлечете пари за това, за труда си, за който вие работите, за това, което правите, поискайте повече. Никога не се така отказвайте, ами да, каквото стане. Не каквото стане, а каквото вие поискате, това ще дойде при вас. И отново ви повтарят ангелите, в Вселената има предостатъчно за всички, така че, милички, смело напред към звездите, искайте повече и ще получите повече. И отново ми повтарят, тази седмица може да е емоционална, няма нищо лошо в това, може да са положителни емоциите, които ще изпитаме тази седмица. Нека да се помолим за това, да помолим ангелите да ни донесат положителни, хубави емоции. Обичам ви и до скоро! Чао!